Той няма работа да стои у Раковски. Папката под мишница и по министерствата и у Брюксел. Това е... Кметът трябва да е менеджер. Да докара пари. Откъде и как негова работа. Колкото по-активен, толкова по-добър. И аз мисля, че така, поне на вид, от това, което го познавам, има нахалене, непрекъснато. Самия факт, че ни докара и Мартин си мене това пари, е достатъчно явно убедителен. Аз искам само да попитам, Пловдив Раковски се минава през Стряма. Така Стряма. Моста вече от тихоти... Казаха ми за този мост, значи. Ще направим мост. Това е... За този мост трябваше да попитате министър Мутафчиев, който направи 5 совалки до Раковски и не знам с каква смелост ги направи. Това беше според мен чиста наглост, след като не си свършил за 4 години нищо за тази община, да се разхождаш толкова гордо насред площада. Трябваше на него да го зададете този въпрос. До година на пролет ще имате мост. Това мост съм да запомня. Вярно е, господин Борисов, господин Цветанов, те са мъже на честа. Те са хора на думата. Това, което те се ангажират, аз съм сигурен, че ще го изпълнят. Но преди да стигнем до там, трябва и ние да си свършим нашата работа. Първо, ние трябва да си погледнем нашата къща и да свършим нашата работа. Господин Борисов вън, когато го посрещахме, започна с думите: абе, кмете, до кога ще ни караш тука? До кога ще ни довеждаш тука? Да. Значи аз ви гарантирам, господин Борисов, че няма да ви оставим да забравите Раковски и честичко ще идвате тук, но от сега нататък само по много по-приятни поводи. Важността от тези избори, които предстоят в събота, са изключително важни не само за Раковски. Те са важни и за политическа партия ГЕРБ и за това, което трябва да се случи на парламентарните избори. Защото в оставащите няколко месеца до провеждането на парламентарните избори няма по-голяма община, в която ще се провеждат за сега частични местни избори. Ако сте наблюдавали последните няколко седмици, имаше един анализ в един вестник, където се каза, че Раковски, община Раковски ще бъде реалната социология, която ще излезе като реален резултат на съотношението на силите на политическите партии. Затова молбата към вас от нас, като ръководство на политическа партия ГЕРБ в лицето и на лидера господин Борисов, молбата ни е да си свършим работата и това имаше предвид Иван, когато каза. Изключително важно е победата да бъде безапелационна в събота, защото тази победа ще даде реалното състояние на политическите партии в България, а всички ние знаем какъв успех и каква цел си поставя политическа партия ГЕРБ в парламентарните избори. Повярвайте, че е много важна тази победа, защото тя ще ни даде този устрем и това самочувствие, за да постигнем това, което всъщност обществото иска.